Има един вид хора, които се отличават в тълпата. Те са себе си. Не вървят в чужди стъпки, а чертаят пътя си сами. Виждат света както поискат, защото така е по-красив. За тях да бъдеш сам не значи да си самотен, защото могат сами да преборят проблемите. За тях правилните решения са спонтанните, а грешките раждат най-добрите истории. Те не губят време в притеснения, а продължават напред. Защото те диктуват ритъма на живота си.